I was born to get it, start to the finish. I punch in the clock, manifesting the millions. I break through the ceilings. My ancestors told me I don't got no limits. Gotta think bigger. My ancestors told me I don't got no limits. Gotta think bigger. Yeah. I was born to win it, start to the finish. I punch in the clock, manifesting the millions. I break through the ceilings. My ancestors told me I don't got no limits. Gotta think bigger. My ancestors told me I don't got no limits. Опа, здравейте! Пак съм аз, MA Army Motorsport. Добре дошли в моя канал отново. Днес ще направим епизод тип подкаст интервю. Чакам моя гост скоро да пристигне. Обещавам ви, че видеото ще бъде интересно и полезно, напълно с доста информация. Така че останете с мен, за да разберете какво ще се случи по-нататък. Сядам аз сега тук да чакам колегата да дойде скоро. Надявам се да не се забави доста. И да започваме. MA Army Motorsport. Кафенце, Red Bull за енергия, кафенце за събуждане и вода, ако се чувства, че му трябва вода. И така първият ми гост влиза. Капитане! Карате ли ги тия мотори, капитане? Кой има мотор кара? Добро утро! Как си? Нека да ти дам едно микрофонче преди да продължим напред. Не бързай, не бързай. Цялото време е наше. Времето е пари обаче. Не забравяме се. Сега ще направим някой лев, може би. Началото. Без пари никъде. Аз само да покажам малко, ще се облека. Добре, оправи се, подготви се. Едно микрофонче да ми сложиш. Да ми сложиш микрофончето, не е. Да, защо? Сега не знам за какво се мислиш, ама. Аз не се мисля за нищо рано сутринта. Ами не знам, аз съм работил цяла нощ, така че за много Сега ще ни работа си мисля. разкажеш и за това как ти мина смяната. Заповядай, сядай. Така. Имаме кафенце за добро утро, Red Bull, ако искаш, и водичка. Благодаря. Кафенце, най-добре. Началото. Как си? Как мина смяната? Смената мина много добре. Бях от по-късно на работа. Чаках да свърши, че нямам търпение да дойда тук на това интервю, за което ти благодаря много за поканата и за всичко. Аз също ти благодаря, защото ще бъдеш първия ми гост. Като цяло ние се познаваме с тебе, но историята, хора, оставихме, неговата история оставих, никога не го питах за началото и за всички неща, които ще го попитам днес. Точно с тази цел, за да може да разберем всичко напълно натурално от него, заедно. Така че днес ще разбера всичко, което може би можех да го разбера и преди, обаче го разбирам сега с вас. Точно така. Така че останете в канала на MA Army Motorsport, ще е много интересно да знаете. Понеже ние сутринта така стана, че моето време беше доста малко, няма време да заредя таблета и батерията му падна, обаче за мой късмет съм подготвил въпросите и в моя телефон. Екстра. Така че ще продължа с моя телефон днес. Да отворим по едно кафе, а? Да отворим по едно кафе, да нека отворим по едно кафе, да отдъхнем малко. Да, ти сега караш толкова много път до тука. Ние сме свикнали да караме, така че Така ли? пътя не е проблем за нас. Кога не сме на път, не е добре. Не е добре. Не е добре. Ръждясваме. Ръждясваме. Кога сме на път е хубаво. Така че... Кафенцето е Starbucks. Капучино, както каза, че искаш. Да. По-лекичко, че... Нека да отворим водичката. Водичка да отваряме, другото после вече ще го мисля. Значи, капитаните, нали? Така да направим буклук, все пак холандците. Сърдат се малко, а? Ще ли се сърдат, ние ли се сърдим на тях вече, затова не съм напълно сигурен. Това е перфектно между другото. Елала за това.
Ако си готов, Аз Red Bull така ще го оставя, че не пия Red Bull. Благодаря за това. добре, ако си готов, може да започваме, От ако искаш. 80-та съм готов. От 80-та? Сега ще видим тази работа. Сега ще си проличи, нали? Заповядай. Един личен въпрос отново от мен. Карате ли ги тия мотори, бе? Абе, те мотори ще ги карате или няма ги карате, ей? А сега? А сега де? Аз ги карам, пък не да знам. Добре. Но умната. Умната, добре. Да. Започваме с първия въпрос и то е: може да ни се представиш няколко думи, кой си, на колко си години, откъде си и от кога караш мотор. Така, казвам се Юхан Галипов, Гого ме викат. Капитана. Да, капитана. Роден съм в Русе. 80-та година. 44 правим тази година, живот и здраве. Не, 45. Охо. Извинявам се. До година съм международен шофьор. От 20 години живея в София. Отдавна се махнах от Русе. Имам си и село, което не го крия. Даже ми е много приятно, като отида на село. На село ми е по-приятно, отколкото в Русе. Ами да, почиваш си там, по-спокойно е, така. предполагам. Да, но брат ми е там и заради това, като си отидем, ходим и в Русе там да се видим. Малко семейна енергия. Хубаво Точно е. така. Той кара ли мотор? Той не кара мотор. Ами време е да го направиш моторист. Никакъв шанс. Никакъв шанс. Иска да го направи международен шофьор, но той едва взе Б категория. Трудно му е, значи. Да, него там. много. Не му е трудно, много му е трудно. Така че, друго какво да кажа. Женен съм, имам дете на 21 години. Той си е в София, аз съм тук в Холандия. А той моторист ли е? И от него... И той не е моторист. Не е моторист. Значи само ти си моторист за още Само нещо. аз съм моторист и как станах моторист, това... Да ми го разкараш малко по-нататък. По-нататък. Добре. Да, подготвил съм и тези въпроси Окей. за теб. Значи за сега само се представям и това е общо взето. Добре, много добре се справяш за сега, благодаря ти. Тогава продължаваме с втори въпрос. И той е: какъв мотор караш в момента и защо избра точно него? За сега знам само, че е червен. В момента карам Honda CBR 1100 кубика. Много мощна 150 машина. Да, 152 коня е. Да ти кажа честно, и цвета много ми харесва. Формата му е много яка. Ти имаше два ауспуха, нали? Да, за два спокоя, да. Готине. Как избра този мотор? Ами случайно го избрах. Исках по-мощен мотор. Ами този не е малко, наистина. И да, случайно го видях в маркетплейса. И ти като мен, аз така си избрах моя. Май така са ни най-големите късмети. Ами, дано да е така, да, дано да е на късмет. Абе, що ме Honda, значи е хубаво. Щом е Honda, да. Щом е Honda е много хубаво. Аз съм много доволен. Не знам сега твоите впечатления какви са, но аз съм лично много доволен от Хондите. Ами аз, нали знаеш, аз го имам преди една седмица. До сега? Една седмица или две Колко седмици? километра направи до сега? Хората нормално правят по 100-200 км. Ти колко направи? Аз го взех на 44-666 беше, сега съм на... Сега ще кажа, в момента съм на 76-320. Да, аз си покарвам, особено събота и неделя не се спирам. Ами да Ти го знаеш много доста добре. се покарва. Понеже ти ми казва, че караш нагоре-надолу, обаче не знам реално колко караш, те си в движение и сега вече разбирам, че доста караш. Да, карам. Наистина карам. Особено събота и неделя не се спирам и ти сам го знаеш това. Колко мотора си притежавал и какви бяха те? Значи, лично мои съм притежавал само един Симпсон. И тогава, сега как да го кажа, на времето да кажем, нали, наше време, т.е. тогава моторът е много трудно да се намериш. Това кога Но- се случва? Това се случва 96-97 година. Добре, това е първият ти мотор, който си притежавал, Симпсон. Симпсон, да, даже него го притежавах сигурно, ако не и някъде към 99-та, да не те излъжа. Аз съм се родил между другото 98-ма. Една година след това ти си станал моторист. И да, така да се каже. И точно така, негово време е много трудно, но аз моторист как станах, да, това ще го видим нататъка. Един Симпсон имах, после вече на приятели, там много си менихме моторите. То се даваше мотора да го карам, другия се даваше мотора да го карам. Да, но всъщност въпросът ми беше колко мотора си притежава? Само един? Един, да. Един. Добре. Само един Симпсон и то много дълго време.
Добре. И Окей. с него имаше много изпълнения, много радост, като първи мотор. То тогава нямаше избор, тогава имаше Симпсон, Балканче и Jupiter 5 после излезна вече. Но те се бяха чисто, но те само с заявка. Много трудно. Да ти кажа, сега ме подсеща, защото и баща ми беше любител точно на този мотор Симпсон и мисля, че на него също му беше първия мотор по това време. Да, по това време, по наше време. Обаче не съм напълно сигурен, но мисля, че беше той. Симпсона също беше негов първ мотор. И аз имах снимка с този Симпсон, между другото и него го търсих тази сутрин, не можах да го намеря. Ако я намериш, пращаш ми я и ще я вкараме в кадър по време на видеото. Окей, имаш ми думата, ако я намеря, наистина ще я изпратя. Нека да го видим този Симпсон, даже че ми стана даже още интересно. Симпсона беше много готен, много хубав. И Симпсон. Какво е усещането за теб да си на две гуми? Значи за мен е нещо невероятно. Но трябва да се практикува с акъл. Това и ти много добре знаеш, няма какво да те предпази. Това... Да, но си усещането, какво изпитваш, когато караш твоя мотор? Какво си казваш, какво изпитваш, как виждаш живота, Удоволствие. като си... Значи живота как го виждам без мотор, аз не знам как ще го видя този живот. Наистина аз си зима карам и лете карам, нали зимата по-малко, но качали се на мотора, забравям всичко. Нали? И аз съм Да, така. между наистина другото. забравям всичко и много разтоварващо ми действа мотора. Успокоявате. Успокояващо, да, разтоварвам се. Значи през деня или вечерта в момента както работя, каквито и ядове да имам, каквото и да стане, качали се на мотора, всичко забравям. Да ти кажа честно, и аз съм така. Да, точно така е, наистина. Тогава нека да продължим сега напред със следващия въпрос. Категорията е лични преживявания. Мгм. А за това спомняй си хубаво сега. Ами, аз вече съм на 45, аз ще си спомням, ако почна да разправям Абе да ти кажа, не те личат между другото годините. годините, да. Може да кажа, че си горе-долу колко мене. След кадър ще дам рецепта. Добре, Така. коя е най-паметната ти история с мотора? Ами, най-паметната ми история, една зима бяхме на дискотека в съседното село. И бяхме три момчета и няма с кого да се приберем. Беше Само, че основно. те прекъсвам. Коя година се случва това нещо? Това е преди да си взема аз мотора, защото тогава нямах Си мотор. бил много млад тогава. Ученик бях. Пак е било по това време. Да, пак по това време, не по ваше време. Бях ученик и си спомням един мой приятел, който той ме запали по моторите и ми каза, ела до нас, ще ти дам нали, моя мотор и той имаше Симпсон и полека-лека ще се придвижите. Обаче пътя се е равен, обаче имаше едно спускане покрай едно училище. Така. Там долу-горе добре минахме трима човека, аз, брат ми и още едно момче беше. И след това имаше пак едно спускане така леко надолу и следва ляв завой. Там вече на този ляв завой и тримата на земята. Но имаше Тримата сняг. паднахте. Имаше сняг, да, подчертавам, че имаше сняг. Ами да, все пак Симпсон в снежно Да. време. Да. Ама Но- това беше по това време, още си бил млад тогава. Тогава бях, да, цепенак, много млад бях. След като паднахте, някой от вас беше ли наранен? Не, ние бавно карах. Колко бавно? Много бавно. Много бавно, 10 Да. км. Ами да, защото имаше сняг и беше на надолнище. И Трима човека. краката ни, да, моите крака бяха пуснати и на задния човек също бяха пуснати. Окей. Обаче пак паднахме. Просто се празул на предната гума. Да. Приключение? Приключения, да, много. Добре. Следващия въпрос е, имаш ли друга история, която често обичаш да я разказваш, когато седнете в компания с моторите? Ами, И да нямаш? Нямам проблем. да, нямам. То всичко е история с мотора. Нали, като почнеш да разправяш, що ме с мотора, значи е история, значи е готино, значи е хубаво. Да. Дали си паднал, дали си станал, нали. Всичко е готино. Добре. Това е спомен. Да, също. Това е спомен. Добре. Имаш ли инцидент зад гърба си и какво научи от тях? Инцидент, слава на Бога, нямам. Освен това падане с, нали, зимата, къде с брат ми и с това това време. момче, ама това беше, нали, вече, нали, но инцидент, да не кажа голяма дума, нали, нямам. Дано, аз И не също се искам и да надявам, имам. дано да нямаш.
За сега моторът изглежда супер, дано да не го опускаш. Дай Боже. Дай Боже. Следващия въпрос. Случвало ли ти се е нещо страшно или критично по време на път? Говориме с мотора. Да, винаги с мотора. Само с мотора. Да. С мотора ми се е случвало. Какво стана тогава? Критично с един колега, Иван се казва, Иван Петров от Бургас. Иска да му покажа моя маршрут. Имам си един маршрут, аз в Хелмонт живея. Там съм си го направил и си карах тогава. Добре. И той тогава, сега не знам дали специално заради това дойде или се връщахме от някъде. И по време на каране обаче бяхме малко позасилени. По време на каране излезна една кола пред мене. И аз, за да не се блъсна, минах отдясно, между колата и мантинелата фактически минах. И даже изстиг тогава много бързо, не знам как се случи, пуснах волана с лявата ръка и неговото огледало, фактически огледалото на колата ми удари ръката. Окей. Сигурно ако не бях пуснал, щях да падна, не знам какво ще да случи. Късмет. Да, и това става, Или интуиция. да, не знам човек. Не знам и много се оплаших тогава. Опасно. Опасно. Много е било опасно тогава. беше, да, но нали. Но си взел урока от това. Да. Малко по-бавно, малко по-добре. Да кажем, че съм си взел урока, но не вярвам да ти кажа. Не мисля така, но така да е. Добре, Да. добре. Следващия въпрос е: кое е най-далечното място, на което си пътувал с мотора? Ами най-далечното място, където съм пътувал с мотора, миналото ще го оставиме, защото там се събирахме, там беше по селята, по това, нали, не е толкова далече, но тук в Холандия най-далечното място съм ходил, къде съм ходил? Германия ходиме често, Брюксел съм ходил тук. На колко километра е това горе-долу? Брюксел Разстоянието от Брюксел или Германия от вас? Еми най-далечното в Германия съм ходил малко под Айфел. Там са около 200 км в посока. Окей. 200 и кусор. Като обиколка, нали, съм правил 440-50 км. Това е с още един колега Тунджай, той е от Германия и той. Това предполагам само за един ден. Това е за един ден, да, отиване, връщане. Понеже те познавам и знам, че обичаш да караш мотора Да. в уикенда. Обичам много да карам, да, не се спирам. Харесва ми, много разтоварващо ми действа. Казах го преди и го повтарям сега. Това ми е най-далечното. Фактически цяло обиколка направихме в Германия. Той тогава ни разхори, на много хубави места не закара, не заведе. И това ми е най-дългото. И тогава мисля, че бяхме няколко колеги пак от Холандия и там се събрахме в Германия с другия колега. Поздрави за Тунджай и за Иван Петров. Малко по-дълбоко сега. Дай да влезем малко в дълбоки води. човек. Отиваме при въпросите с техническите и практическите неща по мотора. Тук съм малко... не съм на вие. Ами сега ще разберем. Окей. Добре. Грижиш ли се сам за поддръжката на мотора и ако да, разкажи ни как. Ами доколкото мога се грижа. Какво правиш по-точно с твоята Какво правя грижа? по-точно? Най-елементарното правя, защото едно, че нямам място, Една къде да мивка. държа. Да. Той мивката, то е ясно. Веригата, освен да си почистя и да си я смажа. Окей. Другото е едно, че нямам место, нямам удобства, нямам инструменти. Защо нямам инструменти? Защото нямам место, нямам гараж, Да. нямам къде да го държа този мотор. Мотора ми седи отвънка. За грижите, освен да го лъсна, да го измия, да почистя веригата, да я смажа, аз друго нищо не мога да правя по мотора. Не, че нямам желание, Да, разбирам. Нямаш в момента място. нямам място, да. Пожелавам ти скоро да намериш. Дай Боже, дай Боже, чутай Господ. Между другото намерих, да видим. Да, бе. писал съм на човека и... Може да вдигнеш, ще се Да, притесняваш. само ще изключа. Може да вдигнеш, ще го изрежа. И така, намерил си, казва, място. Да, намерил съм, но още не е сигурно. Писал съм на човека, точно на 5 км от нас. Тук е наблизо много е. трудно, между другото, с тия места, найеми и тем подобни, понеже всеки един търси, е много Да. трудно да се намери. Така е, наистина е много трудно и на някои, на повечето места е и скъпичко,
Но... Безсмислено скъпо даже според мен. Да, да, но по принцип нямам избор. Да, трябва се. Трябва ми, да. Трябва ми, но ще видим. Сега тук до ден-два, ако ми отговори колегата и ми каже да, перфектно. Супер. Да. Добре, продължаваме с следващия въпрос. Какъв съвет може да дадеш на начинаещите мотоциклисти за поддръжката? Ами за поддръжката, сега Да. аз не вярвам всеки да има желание да поддържа мотора. Те сега повечето само да начинаещите карат. имат, искат Само само ги да карат, интересува. докато се строши. Нали, това... И аз съм бил същия. И в момента съм така, защото нямам место, това го казах, но Да. нали, за поддръжката е хубаво да се поддържа мотора. Понеже развиваме висока скорост, това всеки го знае. Сега ако кажа, че не развиваме, няма кой да ми повярва, нито пък ти. Но хубаво е да се поддържа, особено спирачки, гуми, верига. Нали, това е хубаво да се погледне, да се види. Основните неща, които са, според мен също са много важни, понеже когато изкараш мотора на пътя, гумите трябва да сте в изрядност, спирачките, веригата да ти е смазана. Естествено. И може би да добавим също и мигачите, защото сигналите са много важни също. Да, светлините много, да. И късите светлини винаги трябва да са включени докато шофираме, да не виждат отдалече. Да, Това е много важно. понеже някой път много бързаме и По някой път хубаво да не виждат. ние винаги бързаме, не знам за къде бързаме, но това е съвсем друга тема на разговор. Какво винаги носиш със себе си, когато караш? Аз, когато карам, винаги имам раничка. Вътре имам... Ако искаш, мога да ти покажа. Имам уред за, ако спукам, не дай се Боже, гума, имам си фитил да мога да се я направя, да се прибера, пък да се добера до най-близката гумаджиница. О, браво! Да. Принос има батерия за всеки случай си имам. Дъждобран си имам. Друго, какво имам? Документи, естествено. Една водичка, ако съм си сложил. Това е. Супер! Да, това е общо взето. Има ли нещо в екипировката ти, без което никога не тръгваш на път? Има ли нещо в екипировката ти, без което никога не тръгваш на път? Без екипа никога не тръгвам. Нали? Да. Понеже аз никога, между другото, не съм те виждал да караш без екип. Никога. Екипа... Познаваме се от толкова много време, ама никога не съм те виждал без Не. екип. Екипа е много важен. Браво, браво. Много е важен екипа, нали, нека да го кажем и за начинаещите, защото има много познати така по едни къси гащи, едни чехли и тръгват уж за малко. Между другото, това е истина, на братовчетка ми мъже и така е излязъл и отишъл до банкомата, само по чехли и къси гащи. И на един завой се подхлъзнала предната гума. Стига, точно панда. тогава ли е за него флошка? Да, наистина, това е наистина. И паднал. И даже в момента, кога беше тук, преди една седмица се видяхме. Ама това наскоро се е случило, Да. нали? Да, и преди една седмица, или кога се видяхме и ми каза, дай някой майстор, нали, да може да ми преблади с това, пластмасите, това, по мотора. И аз му казах, да, ще видя, даже забравих. По принцип е много трудно да се преблади с тестиза и много скъпо, според мен е напълно безсмислено, ако си отраскаш мотора. Ами той не е бил с висока скорост, ама пак се е положулил. Да, и той и мотора. Нали Бил точно с- какво му има? Бил с чехли, той крака, лакти, ръце, Всичко. да, положулено. Охо. Да. Скорошно оздравяване. Дано да нямаш втори такъв Инцидент. случай. Да, И най-важно. следващия път с екипировка. Точно така. Добре, може да продължаваме към следващия въпрос. Следващата категория е пътувания и култура. Как се подготвяш за дълго пътуване и имаш ли си твоя психическа подготовка? Имам си, да. Имам си моя психическа подготовка. Може ли да не споделиш с нас каква е тя? Естествено, винаги преди да тръгна на път, винаги си казвам, трябва да съм много внимателен, не трябва да бързам, нали, не трябва да правиме, не знаеш какво, като се съберем, не знаеш какво правиме. Обаче го правиме с разум, между другото. Поне когато няма никакви коли около нас, по магистрала единствено и тогава си позволяваме да даваме по-висока скорост, да няма недоразбрани неща. Точно така, да, правим го по магистрала, да, наистина така.
Сега на повечето хора не им харесва сигурно на колите, които се движат около нас, но винаги го правим, когато няма движение около нас, когато сме сами на пътя. Да. Да гледаме да няма натоварен трафик. Фактически, по принцип, тук трафика е много натоварен, но събота и неделя не чак толкова. Бил ли си част от мотоклуб и какво ти дава тази общност, капитане? Част от мотоклуб е силно казано. Бил съм в група, нали, тук наши момчета, ето ти си бил в групата. Аз между другото влезнах в тази група за много кратко и тя приключи. Ами Обаче... да, така стана, че... Нали, така стана, че приключи. Сега не знам по каква причина. Аз просто се отделих там, вече какво се случи, не знам. Аз казах, че се отделям от групата, но бил съм в такава група. Беше може би такъв ти е бил момента, просто не си искал да покараш в група. Ами да, така се случиха нещата, да. Така се случиха нещата, трябваше да се отделя от групата, иначе групата беше перфектна, идеална, нищо против към колегите. Винаги мога да караме, винаги мога да се събереме. Да караш с 10 или повече мотористи около теб. Това е малко, как да ти го кажа, от една страна е хубаво, от друга страна не е хубаво. Добре. По принцип, на мен ми е хубаво да карам. С много хора, с много хора, с много мотористи, примерно 5, 6, 7, 8, 10, нали, как го каза ти. Но трябва да сме много по-внимателни. Защото когато сме повече мотористи, всеки иска да се покаже какво може и тогава стават белите, най-вече. Затова най-хубаво да се пътува според мен в група, от която се командва от един човек. Така е. Имаме капитан. Да, така е и трябва да се движиме шахматно. Да, точно така. Шахматно трябва да се движиме. Да пообщиме точно какво означава шахматно. Ако пътувате в една лента, един трябва да бъде в десната й част, а друг в лявата й, около 2-3 метра разстояние. И така обратното. Да, поне 5 метра, да. Трябва да има. Поне, да. Пазете разстояние. Да, това е много важно за група. Движение в група. Но при нас какво се случва? Имало ли инциденти на коса? При мое участие не е имало инциденти. Да, имало е наистина на косъм. Колегата Емил от Венло на един светофар, изведнъж на десен завой, видяхме светофар, ние успяхме да спреме. Колегата Емил мина покрай нас, събра на Иван от Венло огледалото и спря на средата на кръстовището точно на светофара. Ужас. Да, там се разминахме малко на косъм, но благодаря на Господ, че нямаше пострадали. Само едно щупено огледало, което не е проблем, това нищо не е. Да. Но тогава да, имали сме и други, но няма значение. Там вече... Добре, следващия въпрос е, имаш ли място, което мечтаеш да посетиш с мотора си? Места много, да. Бих обиколил света с мотора, но нямам тая възможност. А кое би искал да посетиш, ако имаше тази възможност? Ами Швейцария бих искал да отида. Швейцария? Да. Тя не е далече, ще го направим, бе. Айде, аз съм готов. Австрия, Швейцария. Това са ми дестинациите. Там са планини, там е много хубаво, много готино. Аз дори си мисля, че там е мечтата на всеки моторист. Ами да. След пистата, нали? Да, след пистата, да. Пистата е друго. Тук вече говорим за удоволствие, за релакс. За релакс, да. За разходка, отпускане, разпускане. Добре, кое е любимото ти място, на което си карал до сега? Ами, любимото място е Айфел, Германия, къде сме карали. Аз мислех, че понеже карахме и на Нюрбуринг, но бяха смалили много пистата. Не беше цялата писта. Също и там се изкефих, защото ми беше първи път да излеза на писта. Беше много готино. Но по принцип Айфел, планинското, там най-много ми хареса. Отиваме към друга категория, безопасност и обществото. Нека да започнем с следващия въпрос. Как гледаш на пътната култура в България и друга страна по твой избор? Ами... Аз от много време не съм карал в България мотор, но... По този въпрос малко ми е трудно да ти отговоря в България.
Докато когато си кара в България, как е било тогава? Хубаво ли ти беше, гадно ли ти беше? Тогава ми беше хубаво, наистина, на мене лично, но тогава нямаше и каски, ние карахме без каски. Значи това пак е било доста отдавна. Да, Значи не може да говоря дадеш по ми- мое да. време. Нали? Тогава каски нямаше, тогава без каски. Полицайите не виждаха, само ни плашеха, но каски тогава много рядко. Добре, ти понеже каза, че си международен шофьор, как е културата, примерно, тук, по чужбина, когато караш мотора? Харесва ли ти начина на управление и така нататък? Колеги, мотористи, коли, хора? Да, тук хората, мотористите, даже и аз, като гледам колегите как се движат, нали как да го кажа, как да го кажа, бе, Не знам. чай сега. Като гледам, нали, че и колегите се съобразяват с нас, и аз почвам да се Да, съобразявам. точно, ето това е нещо, това е което много важно. е много правилно, което Да. каза. Точно. И другото, което е, тук са много по-толерантни хората. Дава ти път, ти даваш Давате път. да. Може точно станете така. да се избиете, само защото си давате път, кой да мине първи тук. Тук го няма това. Да. Тук го няма това, но толерантността е номер едно тук. Аз не само тук в Холандия, нали, говоря общо взето в Европа. Да. Нали. България е отделяме една страна, Румъния също. Румъния аз също не съм карал. Там България също не съм карал. Като цяло горе по нашите Балкани не съм карал, винаги съм карал само в чужбина. И затова аз също казвам, не мога да дам никакво мнение за културата в България и шофирането. Ами... трагедия. Кофти. Пълна трагедия. Тръгва колегата наляво, надясно, без мигаш, без да се огледа. И те и така стават белите. Аз не знам дали гледаш статистиката вече с колегите мотористи. В България. Да, много хора си отидоха, много млади момчета. Това е... нали. Но... Просто умната хора. Мислете няколко пъти преди да излезнете с моторите си и карайте малко по-внимателно. Да, значи и колегите и те бързат, нали. Верно е, като се качиш на тази машина, летиш, то просто няма как да не му подадеш но газ. В България, според мен, пътищата не са пригодени за същата скорост, която може да развием тук. Така и е доста по-рисковано да развиеш тази скорост в България. Знам, че има дупки, знам, че има сипица, пясък, Много. неравни пътища Така е. и е доста по-рисковано. За мен това е чиста лудост. Просто не го правете на път, който е рискован, хора, защото може да си изгубите живота заради един миг удоволствие. Така е. И асфалт нямаме в България. Много се парзаля. Не трябва да се ляга толкова на завоите, както тук лягаме. Както аз лягам. Да, точно така. И след това вече трябва да търсим някой да не сменя скоростни лостове, това, нали, почва да става вече. Нали, но това е съвсем друга тема на разговор. Така че да продължаваме по-нататък. Добре. Следващия въпрос е: какво би искал да се промени от отношението на мотористите в България? Какво бих искал да се промени? Те трябва да са по-толерантни, трябва да малко от малко трябва да спазват и тия знаци. Нали? Да, тия знаци, това правилник трябва да се чете, а и да не се чете. Ситуацията ти е ясна, виждаш пътя, идва завой, наближава завой или пък изкачване, спускане, нямаш достатъчна видимост, намали скоростта. Аз също съм съгласен с това нещо. Да, трябва да се намали скоростта. Окей, видял си права, сега искаш да се изкефиш, да, наистина, качиш ли се на този мотор, адреналин, естествено, разбирам. Допамин. Яко. Видиш права, дай му газ. Но виждаш, че правата свършва, вече намали. Защото просто Намали предварително. много не накрая. предварително, да. Добре, следващия въпрос е: какво мислиш и за отношението към мотористите на пътя в България? Към мотористите. Отношението от колегите към мотористите, към нас, т.е. По-просто казано, просто Да. шофьорите, които управляват. Точно коли. така, аз много добре знам Да. какво ме питаш. Ще ти отговоря, защото така странично, като ги чувам, като ги слушам, нали, сега, нали, не е хубаво да го кажа тук, но повечето ни наричат донори нас. Да. На всеки един коментар в Facebook мога да видиш, че види някой моторист, някой нещо такова, винаги донор, не знам какъв, нали. Това просто... Те така се не наричат нас, да ти кажа, от много години.
Така е, но години. тук никой няма да те обиди така, разбираш ли? Не. Но Тук, честно там казвам, в наистина не съм България, срещнал. да, там в България, там това, което Да бъдем по-толерантни тогава просто. Това може да пожелаем на аз шофьорите това в го България. пожелавам много искрено човек в България, нали, всеки с всеки да е по-толерантен. Няма значение дали с мотор, дали с лека кола, дали с камион, без значение с какво си на пътя. Може и да си с велосипед да си, без значение. Но аз не виждам толерантност в България. И дай Боже, окей, Боже, да. дай Боже, да. Да станем по-толерантни. А, дано. Пътя един към друг. Дано, ама надали. Така. Добре, какви предпазни мерки спазваш дори когато другите не го правят? Ами какви предпазни мерки? Екипа не си го свалям, винаги съм с екип. Да, ти каза по-рано. Това Да. между другото е наистина много добро и е напълно задължително, когато се управлява мотор, защото дори когато излизаш на разходка с него градско, както твоя братовчет мисля, че каза по-рано, Да. ето, излезна е за малко и случката се е случила, никой не знае кога може да се случи. Затова също съм напълно съгласен с теб за този отговор. Да, особено, нали, обувки скоро си купих. По принцип обувки много не държах на обувките. Но обувки скоро си купих, така че екип и обувки е много важно нещо. Това е част от мотора. Това не трябва да е неразделна част от мотора. Няма значение къде ще ходиш, за колко време излизаш. Метни си екип или пък най-малкото, което е якето се метни отгоре, да те предпази. Не се знае откъде какво ще дойде. Ти може да си на пътя, ти може да не си виновен, но някой друг няма да те види, ще мине отзад, ще удари, нали. Случват се такива неща. Абсолютно си прав за това нещо. Отиваме към финалните въпроси вече. Финалните въпроси. Предполагам си се изморил вече до сега от интервюто. Не. Как се чувстваш? Много ми е готено. Може да продължаваме цял ден, а? Мога да продължаваме цял Понеже ден. не мога да извадя другите въпроси. Вади въпроси, вади всичко тук. Къде остана сервитюрката? Няма проблем, много ми е готино. Аз все пак ти благодаря за това, че ме покани. Много се радвам. Удоволствието е взаимно. Добре, окей. Съгласен съм с теб. Започваме към следващия въпрос. Дай се дъща. Водичка, кафенце, нещо? Водичка, кафенце. Сервитюрка там е, сега ще се появи. Тук вече. Тук вече ми Излезахме изкепи. от контеста. Да. То след малко ще почнем да тева и мотора, дай тук уискито и... Няма, А няма. между другото, деве, Хората като са- каза някои работи, направо ми идваше да ти кажа на здраве, ама нямаме вири. Няма. На здраве за тази приказка. Следващия, като ме поканеш, с бира ще ме посрещнеш. И няма да е сутринта тогава, поне по обяд ще направим, да не кажат хората, че от рано сутринта. Ма ние сме си от България, какво се притесняваш? Ние с хората работа нямаме. Добре, продължавам аз със следващия към финалните въпроси. Моторът, начин на живот или просто хоби? За мен е начин на живот. Благодаря за този отговор. Да, за мен е начин на За живот. мен също. Даже понякога си имаме разправи с жена ми, нали, за мотора. Сега къде тръгваш, какво Сигурен правиш. съм, че не си само ти в това отношение точно. Може би много Ами- други колеги мотористи имат същия проблем вкъщи. Ами да, може би. Но аз работя нощно време, особено в събота се прибирам от работа, паля мотора и цял ден карам. Нали, това ми се събира едно 24 часа минимум без сън. Но Как за караш мен- съпругата ти да ти прости, че излизаш с мотора и не обръщаш достатъчно внимание в къщи? Ами... Може да споделим тайната на други колеги мотористи. Тайната на други колеги на мотористи, че обещавам, че бавно ще карам. Обаче аз съм ти го казвал на тебе, нали, аз имам GPS и тя ме следи там, нали. Все пак съм с мотора, да не дава Господ, нали, да се случи нещо, поне да ме вижда къде съм. Да, с това може да го споделиш, много е умно. Да, да. Аз не, че жена ми ме следи или пък жена ми нещо се мисли, разбираш, аз не го правя с тая цел. Да. Просто съм с мотора и съм на път. В повечето случаи през седмицата аз излизам сам да карам. Аз излизам сам да карам и ти го знаеш това. Да. Когато ми кефне, паля си мотора, излизам, карам. И заради това е този GPS, да може да ме следи, да ме види къде съм, що съм, нали, да не дава Господ нещо се случи. И оттам ме вижда с колко карам, защото понеже като мина 200 и светва на нея червено и пищи там. И тя вика, пак вика влезна в червено. Викам, от време на време се налага сега, какво да направя. Това е много умно, хора, и това ще го поставя отдолу в описанието, ако искате да го използвате по същия начин като него.
Точно, да. Така че това къде, примерно сега, нали, естествено в България, нещо ще ви се засмеят, нали, о, това го следят, това мъж почекал, не знам какво. Не го правимете така, лично. Така че хубаво е да се виждате къде сте. Вашите близки роднини да ви виждат къде сте. Следващия въпрос е, ако можеш да кажеш нещо на хората, които гледат на нас мотористите с предубеждение, какво би било то? Мисля, че ние сме опасните на пътя. Но ние си караме по платното, тръгваме да изпреварваме, верно се движим с висока скорост. Но фактически проблема едно, че е в нас, но повечето е в другите колеги с автомобилите, защото те не се оглеждат. Те свиват рязко наляво или надясно, без да погледнат огледалата. И оттам се получават повечето. Да, понеже ти за една секунда можеш да го минеш, примерно да Така е. кажем, обаче ако той не се съобразява с тебе, тръгва да завива. Да. Но там е малко. 50 на 50. Да, и ти не трябва да караш бързо, и Така той е. не трябва да сме на ленти. Така е, обаче Да. той ако погледне в огледалото, ще види. Ще види, но не знам дали ще има това време за акция. Ми... Добре, следващия въпрос. Какво ти дава мотора, което нищо друго не може? Ами, тук сега не знам дали жена ми ще гледа това. Нали, жена ми също много работи ми дава, но мотора ми дава много спокойствие. Скандалът е готов. Ами, сега, жената си е жена, знаеш. Нали, нищо лично към жена ми, много се обичам. Нали, но мотора, като се кача на мотора, просто се успокоява. Мотора ми дава живот. Много хубаво казано. Да, От наша страна. от наша страна. Жена ти... Жена ми ще видя, като гледа клипа, какво ще каже и ще ти го изпратя. Ще я снима. Да. Да, наистина, може да ми го снимаш и да ми го добавиш, после мога да го кача и него. Добре, окей, няма проблем, да. Добре, следващия въпрос. Само с една дума. Какво значи мотора за теб? Живот? Живот. Да. Много хубаво го каза и това нещо. Изпълнен с радост. Ти гостува в канала на... MA Army Motorsport. Много ти благодаря за това гостуване. Аз ти благодаря за тая покана, между другото. Надявам се по-напред пак да ме поканиш, пак да ще седнем има. така, да си поговориме. Аз честно казано съм наистина благодарен, че точно ти си първия човек, който гостува в моето ново занимание. И по принцип не се познаваме, както го казах по-рано във видеото, но въпросите, които днеска ти ги зададох, ги запазихме за днес точно. Изискахме да не си ги споделяме, за да запазим автентичността на видеото за днес. И аз съм впечатлен. Така че ще поканам пак, защото има още какво да ми кажеш. Много има какво да кажа. Това вече с времето още се трупат казванията. Още и... I was born to get it, start to the finish. I punch in the clock, manifesting the millions. I break through the ceilings. My ancestors told me I don't got no limits. Gotta think bigger. My ancestors told me I don't got no limits. Gotta think bigger. Yeah. I was born to win it, start to the finish. Millions. I break through the ceilings. My ancestors told me I don't got no limits. Gotta think bigger. My ancestors told me I don't got no limits. Yeah, hearing voices in my head and they saying go get 'em. High self elevating and I go with 'em. Meditating just so I can see the bigger picture and I see the universe. Every day is getting bigger so I gotta grow with it. Staying